Град Геб за е домаки на 21-то издание на международния турнир по борба за кадети и кадетки Виктори Къп. Българският тим вече замина за южната ни съседка, където от утре до 1 април ще се проведе над преварата. България ще бъде представена и в трите стила. В свободния са включени двама шампиони от Димитров Глад, Стилиан Илиев и Божидар Динев. Илиев е в категория до 60, а Динев в категория до 65 кг. Съотборникът Им Рухан Расим не замина за Турция. Причината, е, че вицеевропейския шампион за момчета е контузен. При кадетките ще се сбори Таня Тенева. Републиканската шампионка от Димитро Град ще участва при 57 килограмовите.